Уважаеми господин областен управител, ваше всеблагословенство, уважаеми господин Ацев, гости на днешното събитие. За мен е огромна чест и удоволствие за това, че днес ние заедно с инвеститорите слагаме началото на края на проблемите за здравеопазването в община Пловдив. Казвам го така, защото наистина всеки, който се интересува от темата, знае какви са проблемите. И в доболност на помощ, и в функционирането на болницата в момента. Тук е място да благодаря всички от тези управители, които спомогнаха това лечебно заведение да оцелее. Искам да благодаря и на председателя на предишния мандат в Общинския съвет, господин Филип Дълбов, и на сегашния председател, господин Станимир Велчев, и на всички общински съветници, за това, че те много бързо, адекватно и навременно вземаха важните решения за запазване, за оцеляване на болницата и за да може това нещо, което днес се случва, да бъде факт.